Здравейте, започва първа част на предаването Документите. Аз съм водещия автор Антон Тодоров. Може да слушате и по Радио Европа новините сега. В встъплението си споменах едно име, Николай Радулов. Това е бивш секретар на МВР в периода 97-98 година, когато е уволнен. Този човек шества без спир по телевизии, а на мен, който познавам в детайли кадровото му дело, ми е изключително смешно, искрено и лично ми е така весело ми става, като го слушам, чета, да дава акъл как трябва да бъде решен казуса, конкретния казус, да кажем, ако има някакво убийство, или ако има някакъв друг казус, той обяснява от анвона на голям професионалист. Всеки, който иска да получи официално, с печати на комисията по досиетата, кадровото дело на този олимп на полицейската теория, практика и комбинативност, нека да ми пише един имейл, колеги, имейла, ако може да публикуваме, anton-todorov@mail.bg, ето това е, и ще получи цялото кадрово дело на този недостижим титан на мисълта професор. Не знам кой не има такива хора като професори, но прощавайте, в нашите университети няма един, не 5, не 10, един, както казваше баба ми, за свят, който да струва нещо като теоретик, като познавач на полицейската материя и на темата сигурност. Ще видите за какъв професионалист става дума. Тези, които искат, ще получат кадрови дела и на други от тези нахалници, които не престават да досаждат от телевизионния екран и да мътят съзнанието на млади хора, които не помнят онова време преди 10-ти, не помнят времето 97-98 година, тези, които са 20 годишни, са родени по това време. Не помнят Радулов като дясна ръка на Богонемил Бонев с какво се е занимавал, който искаше му изпрати и други документи от НСС, за да го видят, що за стока е, а не да продължава да трови съзнанието, както го е правил и преди 10 ноември, когато е напълно провален като оперативен работник. Преди да продължа по конкретната тема, ще кажа няколко думи и за миналото предаване. Явно предаването, документите и документите, които изваждам, не толкова дори коментарите, документите, защото им лъсват, аре да не кажа какво, лицата им лъсват, да не казвам какво друго им лъсва, на всички тия, които по време на прехода се правеха на света вода не напита, тези, които вземаха решенията или тези, които вменяваха определени решения на лидерите в тъй нареченото дясно, на министри, на премиери, на вице-премиери. Голям вой настана сред експертите на прехода. Към този вой се присъединяват и агенти с непомръкваща слава, като агент Сашо, тъй наречения Илиан Василев, който си позволява, моля ви се, да коментира предаването и скромната ми персона, който смятам, че е тема, по която той не може на малкия пръст, на лявата ръка, на върха на нокътя ми да се хване. Да не си го позволява, защото е смешен и така звучи доста нахално това, което прави. Голям вой от страна на любимица на ЦК на БКП Евгений Дайнов, голям вой от разни 200 кг и с тенденция да вървят нагоре политолози. Всички тези са като ударени с мокър парцал, както се казва, от документите, които изваждам за тях. Сега, нека да бъдем съвсем директни и да кажем, че в това предаване нищо от това, което говоря, не са хвърлени на вятъра думи. Споменах и личицето Емил Георгиев, което също не е понесло информацията за неговия болшевишки червен произход. Прокуратурата, моля ви се, трябва да се намеси, за да разбере откъде Антон Тодоров си получавал документите. Ами от архива на СДС и от безпрестанно ходене по архивите. Докато други хора се губят времето в челготеките или в писането на изплагиатствени дисертации, Антон Тодоров е по 8 часа в архивите и е систематичен. И всяко нещо, което показва, е прошнуровано, пронумеровано и подпечатано с небожия ръка, както би казал класика Елин Пелин. В прекрасния си разказ на ония свят, дядо Матейко и така нататък. Сега, колеги, дайте, ако обичате, от факсимиле 1.1 до факсимиле 1.8, за да видим, ще започна по един нетрадиционен начин, през 80-те години в България имало ли е
престъпления, извършвани от чужденци. Не знам колко от вас си спомнят, които са живели по това време, че в България бяха докарали кубинци, хиляди кубинци, никарагуанци, виетнамци. Да, пускайте ги така леко, хората да могат да ги четат. Тук става дума за един изключително потресаващ случай, при който 100 кубински граждани, които са на работа, това е към 1986 година по договор в корабостроителния завод Иван Димитров, град Русе, непрекъснато правят купони, разправи заедно с никарагуанци, които са при тях. Тук става дума за един изключително голям сблъсък, в който са намесени десетки от тях. Един от тях, Нелсон Валдес Родригес, получава сърдечен пристъп. Никарагуански гражданин, който работи като монтажник в СМК Търново, който по това време е в Русе, също е намесен. Вика се бърза помощ. Кубинците смятат, че бързата помощ не идва на време. Типично като едни български кубинци, днешни такива индо-европейски происход. И намесва се един полицай, става изключително меле в Русе. Тези, които, пак казвам, са живели по това време, особено в Русе, ще си го спомнят този случай, в който се стига до десетки прибити. Между кубинците има хора с умения по карате. Не знам дали знаете, че школата по карате на Куба, както и боксовата школа, е много добра. Ето тук един сигурно бивш терорист, партизанин, кубинец Луис Коста Перес нанася отработен удар с юмрук на старши сержант Венцислав Иванов. Този човек пострадалия сигурно ще си спомни така братската му среща с другарите кубинци. В случая няма да влизам във всички детайли, но се оказва, че най-накрая в боя, който кубинците предизвикват, които са доведени от тоталитарния режим да работят в България, по това време, колко са работили, отделен въпрос, но има десетки изнасилвания, направени от кубинци, от никарагуанци, и тези документи присъстват в архивите на Държавна сигурност. В боя се включва един печен пандивчия, който се казва Боян Христов Велков, от село Беловец или Беловец, не знам как точно се произнася, от Разградско, който с парче бетон удря в главата един от кубинците, който е най-така агресивен, и успява така в някаква степен да вкара другите кубинци в размисъл. Поокупителият се старши сержант се изправя, стреля във въздуха, идват полицаи и става изключително голям скандал, защото кубинското посолство категорично държи техните хора да не бъдат пипани и, повярвайте ми, никой от тях не е осъден. Това е един от случаите, който показва, че по това време си е имало скандали, подобни на днешните, с бежанците. Нека да кажем и това. Престъпността по това време е била много по-голяма от днешната. Дайте, колеги, трета снимка. Трето факсимиле. Ето едни български кубинци. Разбирате иронията. Това са цигани от това време. Лейтенант Кръстев и неговия приятел Донков се спречкат с група български цигани. Става дума за 83-та година. Задръжте, така не го сваляйте. Като им нанасят побой, циганите нанасят побой на лейтенанта и на неговия приятел. Потърсват съдействие от народната милиция за задържането им, при което лейтенанта прострелва от тях един в крака. След това голяма група цигани нанасят побой на двама милиционери, които очевидно са дошли да помагат на своите приятели военните. И се налага органите на народната милиция с големи усилия да предотвратят провеждането на протестен митинг пред окръжния комитет на БКП. Така, започнах с митологията, че по това време не е имало престъпления, не са били заключвали къщите. По това време едва ли не всичко е било по мед и масло. Само два документа виждате, които показват, че българските граждани 80-те години са страдали от терор. Терор от внесени отвън терористи, каквито са били кубинските партизани,
една част от тях, разбира се, които са дошли, никарагуанци, които 80-те години са вкарани в България да работят по големите обекти и където се засичат с групи от криминално проявени, почти всяка седмица в архивите и на МВР, и на дирекция на Народната милиция, както се казва тогава, могат да бъдат намерени изключително подробни справки, безброй, безброй, не стотици. Според мен, ако се направи пълен скрининг на всички документи, ще изляза, че това са хиляди в рамките на 10-ти години от края на 70-те до края на режима, хиляди такива случаи. Ето сега задавам въпрос. В момента няма никакъв бежански натиск. Доколкото имаше някакви бежанци преди 2 години, 3, те създаваха проблеми с закачане на хора по улиците, с побоища между тях самите. Е добре, по времето на комунизма имало ли е подобни неща? Те били ли са част от централизирана политика на вкарване на криминални елементи от Куба, от Никарагуа, от Виетнам? Хора, които не работиха нищо, хора, които струваха милиони на държавата, защото им се плащаха заплати без да бъдат кой знае колко ефективни. И това нещо, ако бъде контрапунктирано, ако бъде сравнено с днешното време, можем ли да кажем, че днес демокрацията ни е отнела някаква сигурност и свобода? Както казва днешната лидерка Нинова на БСП, демокрацията ѝ била отнела много. Не, демокрацията ни даде много. Тя ни даде възможност да завършим най-скъпите университети в Съединените щати, както нейното отроче. Демокрацията дава възможност на такива като нейния син да работят в една от най-големите банки, ако не е най-голямата, Goldman Sachs в Нью-Йорк. Направиха я милионерка, защото това, което тя получи от приватизацията на Техноимпекс, това, което получи от пребиваването си в борда на Техноимпорт-Експорт, това, което получи нейния съпруг в пребиваването в борда на Трето външно търговско дружество, това им е дадено от демокрацията и от глупавите сересари, които на времето не си подбираха кадрите и докато ние сините каски гласувахме и им давахме властта, а и такива криптокомунисти като нея се домогваха до централната власт. Дайте сега, колеги, четвърто факсимиле да видим за високата престъпност през 80-те години, отново сред ромския или, както биха го казали, циганският етнос. Вижте, задръжте така. Предизвиква особено безпокойство високата престъпност сред циганското население. Основната част от извършителите на кражби, убийства, изнасилвания, хулигански деяния и други аморални прояви в различните окръзи са от средите на циганското население. Понеже направих много подробен анализ в едно от предишните предавания за циганите преди 9 септември, за циганите по време на тоталитарна България, за циганите след края на режима, днес няма да навлизам в толкова много детайли, но само ще доразширя картината от предишното, по-предното предаване, беше преди месец и половина, ако не ме лъжа паметта, с някои допълнителни факти. Една категорична измислица от известно време се върти във форуми, в медии, в аргументационната схема на хора, които искат да покажат, че по това време властта е била много силна и циганите са били по-ниски от тревата и по-тихи от водата. Нищо подобно. Видяхте, че в Монтанско, 83-та година, цигани са пребивали и милиционери, пребивали са и военни и за малко да направят митинг пред окръжния комитет на БКП. Айде сега някой да покаже документ, който опровергава твърденията в този документ. Много хора се хващат на измислицата, че по това време в циганските гета едва ли не са навлизали с бронетранспортьори и танкове, за да ги респектират и усмиряват, което е пълна глупост. Върти се едно твърдение, че в Столипиново, танковата бригада от Карлово, по нареждане на конекрадеца и просъветски терорист Шункарин Стойо Неделчев Чочело, един обикновен криминал и преди и след 9 септември, танкове били влезли в Столипиново с барети и били така респектирали циганите, че им държало влага дълго време. Колеги, дайте втора снимка, за да разрушим веднъж завинаги тази измишльотина за танковите, които влизали било то в Столипиново, било в Сливенската циганска махала, било в циганската махала в Ямбол. Ето един документ от архива на Държавна сигурност.
Е, така го задръжте, за да могат зрителите да го прочетат. Какво пише там? До сега последователно от окръжните управления на МВР Пловдив, Кърджали, Пазарджик, Бургас, Варна, Габрово, Търново и други поделения към нас бяха отправени запитвания. Вярно ли е, че войник от Сливенско поделение с танк е отишъл в циганския квартал, разрушил 40-50 къщи и прегазил няколко десятки, така е написано, граждани от цигански произход, защото група младежи изнасилили сестра му. Такъв случай в Сливенски окръг няма. На 26-ти по телек сме доложили. Запитваните от различни инстанции обаче продължават. Допускаме, че слухът се разпространява на националистическа основа и така, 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 така. Този документ показва, че поне от началото на 70-те години и в онова време, което беше много богато на слухове, беше много богато на всякакви измишльотини, поради липсата на информация и поради зловещата цензура, която властваше в медиите и в вестниците, на хората им се е искало някой, като Deus Ex Machina отгоре, да дойде да разреши проблема с циганската престъпност, която тогава е била не по-малко от днешната. Ще има конкретни случаи в следващата част на предаването с имена, за което ще ме извините, защото следващата част на предаването ще бъде много, много кървава и много тежка за понасене, така че хората с по-слаби нерви, ако искат да не гледат, но там ще изваря конкретни документи за извършвания на такива престъпленията. Българите и по това време и по днешно време очакват да дойде Сретен Йосич да решава някакъв проблем. Да дойде Путин да окупира Българията, да въведе някакъв ред. Да дойде енския Филан Кишия да им решава проблемите с било цигани, било с българи, било с бежанци, било с Меркел и който се сетите. Това е много лош атестат за тази част от българите, които не могат на две магарета сламата да разделят, обаче се опитват да влизат в дебрите на геополитиката, на световната история, на етническите отношения. Проблема с циганите е създаден от самата тоталитарна държава по онова време. Как се е случило това и каква престъпност е имало в конкретни измерения по райони, по районни управления и по окръжни управления, ще продължим във втората част на предаването. Сега новините по ТВ Европа и радио новините сега 105.6 за София.